си го обичаме тази Свети. Разбрахме, че тук има улица. Коя Свети Климент това се казва? Ето тази. Към тях, само като те погледне така и аз бързявам. Такъв рез ме направя като баща. Много се Знаеш колко хора дневат една книга вкъщи си? Да, хартияна няма. Благодаря ти за поканата. Уважаеми епископ Пахомий и викарий на Негово Светейшество Даниил, патриарх български митрополит Софийски. Уважаеми народни представители, заместник-кметови и общински съветници. Приветстваме ви на този специален ден с огромна радост и въодушевление. За администрацията на район Изгрев е голяма чест да посрещне всички вас по случай църковния празник на Свети Пимен Зографски. Този ден е обявен и за празник на българските художници, чийто покровител е Свети Пимен Зографски. Вярваме, че изкуството и вярата са неразделна част от нашия живот и за това се стремим да въплъщаваме вдъхновенията и ценностите и от двете. През 2020 година започна издигането на храма в името на бележитият иконописец и храмостроител преподобни Пимен Зографски. Ние се гордеем, че през изминалите години до днес всички заедно успяхме да създадем този храм, който вярваме, ще сплотява и обединява, ще вдъхва вяра и утеха, вдъхновение, хармония и познание. Заповядайте, доктор Георгиев, кмет на Столична община, район Изгрев.
Ваши Преосвещенства, уважаема госпожо Бобчева, заместник-кмет на Столична община, уважаеми народни представители, общински съветници, скъпи съкварталци! За мен днес е празник да видя в деня, в който честваме патрона на нашата първа църква, Свети Пимен Зографски, софийски светец, зограф и храмостроител, в нашия парк Тинтява пред църквата да видя толкова много хора. Толкова много хора, обединени от идеята, че последният софийски район, който няма и никога не е имал църква на своя територия, най-накрая ще дойде денят, в който и ние ще чуем църковните камбани. Благодаря изключително много на всички. Тук виждам и двама кметове на нашия район назад във времето. Благодаря на всички, които през годините направиха толкова много, за да стане възможно днешното събитие. За да стане така, че и ние най-сетне да имаме църква, за която поколения жители на Изток Изгрев и Дианабад мечтаят. В повече от 30 години нашите съграждани искаха, лелееха този храм да стои днес тук. През годините направихме немалко. От Гола поляна, заедно с църковното настоятелство в предишния мой мандат, тръгнахме да строим храма с помощта на дарители, с помощта на много наши съграждани. И днес сме тук. Днес искам специално да благодаря и на Общинския съвет на столицата, защото преди няколко месеца нашия Общински съвет взе безпрецедентно решение да дофинансира, да отпусне средства за дофинансиране на нашата църква. Средства, благодаря им от сърце от името на всички нас. Средства, които никога до сега в некратката история на Общинския съвет не бяха отпускани. Сега очакваме с нетърпение администрацията на кмета да преведе сумата на митрополията, за да можем да довършим храма си. Аз съм оптимист, че с Божията помощ и с нашето човешко упорство в рамките на следващата година ще успеем да се съберем отново тук, за да осветим вече нашата църква. Да бъде тя готова да приема миряните, да бъде готова да радва всеки един от нас. Заедно ще се справим, тъй като аз съм безкрайно впечатлен и безкрайно приятно изненадан, че в Общинския съвет това решение да се подкрепи нашата църква се взе с абсолютно мнозинство. Това показва, че все още има теми, все още има ценности, наши български ценности, които могат да обединяват, които могат да заличават политическите различия и крамоли и да ни водят напред. Днес е празник. Днес е празника на Свети Пимен, но днес е и празникът на район Изгрев. Празник, който съвсем скоро ще бъде увенчан с успешното завършване на нашата първа църква. Бъдете живи и здрави всички, нека Бог ни помага и през следващата година да сме отново тук, на същия ден, за да осветим нашата първа и много чакана църква. Честит празник! Давам думата на госпожа Росица Николова, общински съветник. Здравейте и от мен, скъпи преосвещенства, скъпи гости, които сме се събрали. Много искам днес да поздравя и господин доктор Георгиев, който в момента малко се е скрил отзад. Именно за положените усилия тук на това място да има храма на Пимен Зографски, който наистина показа, че може да обедини всички ни, не само в Общинския съвет, но и тук, виждайки хора на различна възраст, хора с различни разбирания, но това място става един притегателен център. Вярата е наистина най-искреното нещо, което ни обединява и не само на празници. Надявам се, че от тук нататък и със средствата, които спомогнахме да бъдат гласувани от Общинския съвет, тук ще се отслужат много литургии, ще се честват много празници и това наистина ще стане едно притегателно място за целия район Изгрев. 40 000 души наистина заслужават своя храм, своя първи храм, за да може да се споделя и тези емоции да бъдат все по-чести. Честит празник още веднъж от мен, наистина много здраве и късмет и честит празник още веднъж. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Николова. Давам думата на господин Мирослав Боршош, председател на Комисията по култура и образование.
ден на всички. Председател съм на комисия, която гласува тези средства, заради които преди малко ръкопляскахте, защото без тях нямаше да може да се довърши църквата. И това е дълбоко мое и на колегите ми искрено убеждение. Живеем във време, в което все по-малко виждаме вяра. Все по-малко виждаме традиционни ценности и все повече, като губим представа кои сме, кои са основите ни. Основите, върху която е построена тази църква, е от стотици години. И все още строим църкви. Това означава, че сме на прав път. И се надявам да е вярна библейското слово, в което се казва: последните ще станат първи. Защото това е последния район без църква, но тази църква се надявам да стане една от първите в града ни. Благодаря на всички, които ни подкрепяха. С Бога напред! Благодаря ви, господин Боршош. Администрацията на район Искрев отправя най-искрени благодарности за думите на всички ви. За нас е изключителна чест и радост, че днешният водосвет на този светъл за всички нас празник ще бъде отслужен от Негово Преосвещенство Браницки епископ Пахомий викари на Негово Светейшество Даниил Патриарх Български и митрополит Софийски. Благослови, Владико! Благословен Бог наш, сегдани и присно и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Божена, слава Тебе, Царю Небесни, утешителю души истини, живе здесь и ся изпълняй. Сокровище благих и жизни подателю, приди сили се в ни очистини от всякия скверни, и спаси, блаже, души наша. На много лета преосвещени, Владико, Святи Боже, свети крепки, свети смъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и век веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше, свети, посети немощ нашими и Твои гради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и век веков. Амин. Отче наш, и жиси на небесех, да стици име Твое, да прие царството, да бъдат воля Твоя, яко не се земли. Хлеб наш насущный даж нам днес и остави нам долги наши, яко живим и осредничком нашим. И не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, амин и присно и во веки веков. Амин. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. Богородице, прилежно ни не притецем грешни и смирени, и припадем в покаяние и злобожди изгубени души. Владичице, помози на ни милосердоваши, очи се погибаем от множества прегрешени. Не отврати Твоя рабищи, дявол и едино надежду имами. Мучим никогда, Богородице, сили Твоя глаголът и недостойни, а ще бо Ти не би престояла молящи. Кто би нас избавил от толепих бед, тоже би сохранил доми несвободни. Не отступим, Владичице, от Тебе, Твоя вора би спасаеш и присно от всяких лютих. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей. Молим Ти се, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молим се о святейшем Отце нашем Данииле, митрополите Софийском и патриарсе Българсте.
Спасение, от кого ще се обоя? Господи, крепост на моя живот, от кого ще се плаша? Премъдрот! Ще се чете изпосланието на светия апостол Павел до евреите. Да внимаваме! Братя, както освещаващият и освещаваните всички са от едного, затова той не се срамува да ги нарича братя, думайки: ще възвестя името ти на братята си, спосред църква ще те възпея. И пак ето ме мене и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, да чрез смъртта да порази оногова, у когото е властта на смъртта, сиреч дявола, и да избави уния, които от страх пред смъртта през цял живот бяха подложени на робство, защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема, защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога за очистване греховете на народа. Затова в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и неизкушаваните да помогне. Ти читающему. Алилуя, алилуя, алилуя. Премудрост прости, услышим святаго Евангелио. Мир все. Духови Твоему. От Йоанна Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С мир Господу да се помоли. Господи, помилуй. За мира свиши, за спасение на нашите души, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За мира по целия свят, за благосостоянието на светите Божии църкви и съединението на всички, Господу да се помоли. Господи, помилуй.
носи свят храм и слуги, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий. Господу да се помоли. Господи, помилуй. За святейшия наш отец Даниил, митрополит Софийски, патриарх български, за преосвещение Пахоми Браницки, за честното свещенство, за дяконството Христа, за целият църковен клир и всички люди, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За православния български народ и за христолюбивото наше воинство, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За този град, за всеки град, село и страна и уния, които с вяра живеят в тях, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се освети тая вода чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да ни направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, чрез причищаването и поръсването с тая вода, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господу да се помоли. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запаси ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като си спомним с всички свети и пресвятата преблагословенна, славна Владица наша Богородица и Пресна Дева Мария, нека сами себе си един други и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. Тебе, Господи. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Господу, помолим се. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл и чуден по дела, създател на всички видими и невидими твари. Ти пази завета си, милостта си към ония, които Те обичат и спазват Твоите повели. Ти приемаш умилните сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо, за да не ни устраши със своя вид, Ти си дошъл в образ на раб, да дадеш наистина телесно здраве, казвайки: ето Ти оздравя, не дей греши вече, и с кълчица си направи оздрави очите на слепия, като си заповядал да се умие. С дума си направи да види светлината Ти и рушиш основите на вражеските злини, услажда соленото море на този живот и укротяваш вълните на бедоносните чувствени наслади. Ти сам, човеколюбиви царю, който си ни дал да се облечем в снежно бяло одежда чрез вода и дух, изпрати ни чрез вкусването и поръсването с тая вода Твоето благословение, което заличава сквернотата на страстите. О, Владико, молим се, посети благи нашата немощ и изцели нашите душевни и телесни недъзи, чрез милостта си по молитвите на Всепречистата Владичица наша Богородица и Присно Дева Мария, със силата на честния животворящ кръст, по застъпничеството на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк, претече крестител Йоан, на светите славни и сехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, велики иерарси и вселенски учители,
Василий Велики, Григорий Богослов, Йоан Златоуст, на светите наши отци Атанасий и Кирил Патриарси, Александрийски, Спиритон Тримитунски, Николай Миликийски, чудотворци, на светите наши отци Методий и Кирил, учители славянски, Климент архиепископ Охридски, на светия равноапостолен цар Борис, на светите и славни великомъченици Георгий Победоносец, Димитрий Мироточиви, на светите добропобедни мъченици, на светите праведни полуотци Лаким и Ана, на светите славни чудотворци безсребеници Козма и Дамяна, Кирила, Йоанна, Пантелеймона, Армолая, Самсона, Дионит, Мокия, Никита, Танлей и Трифона, и на светия наш отец Пимен Злографски, чиято памет извършваме и на всички Твои свети. Амин. Спаси, Господи, благочестивия христолюбив български народ и го запаси по Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, помилуй светейшия наш отец Даниил, митрополит Софийски, патриарх български, всички православни епископи, които проповядват вярно Твоето Слово и Словото на Твоята истина, всички свещени и монашески чин. Амин. Спаси, Господи, православните християни, които стоят тук и се молят. Амин. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в този град. Дарува им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служащо на Тебе, бъди във всичко милости. Амин. Помени, Господи, които ни мразят, които ни обичат, слугуващите наши братия, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помени, Господи, братята ни, които са в плен и скърби, и помилуй тях и нас по великата си милост, избавяйки ни всякаква неволя. Защото Ти си изворът на изцелението, Христе Боже наш. Затова слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. Мир се. Преклонете главите си пред Господа. Защото Ти си нашето освещение, Те въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, и крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, и крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, и крестом Твоим жителство. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Владико благослови. Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистая, препорочная, святия Своя Матерь. Свети славните църквалника, свети славните проповедник, мученик, преподобник и богоносник Отец наш, светиха равноапостолни, славяно-български, простителя Методий, Кирил, Стаго, благоверного царя Бориса Михила, и живосветих Отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного Отца нашего Иоанна, пустиножителя Рилского чудотворца, светих и праведник Отец Йоакима и Ани, святаго преподобного Отца нашего Пимена Злографского, егоше и память совершаем и се свети помилуй и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Амин.
господин доктор Георгиев, кмет, господин Боршуш, госпожо Николова, всички отци, брати и сестри, които в днешния ден сме се събрали тук, на това място, на което по Божията милост се издига храм, който е посветен на свети Пимен Зографски. Едно голямо събитие за София, едно голямо събитие и за българската ни държава, защото не отдавна, преди няколко дни, ние чествахме и празнувахме онова голямо събитие за българите, българските будители. Онези, които са се потрудили да събуждат българския народ и да му вдъхват надежда, да му вдъхват унази любов към родината, към отечеството, към Бога. И един от тези велики будители на България, които ние познаваме и обичаме изключително много, това е свети Пимен Зографски, защото той още от майчини пелени така е бил призван от Бога да служи по един особен начин. Дори и преди раждането му, родителите му били бездетни, но Света Богородица се явила на неговите родители и им казала, че наистина те ще придобият чадо. И така се случило. Родило се техното детенце на деня на светите апостоли Петър и Павел, и те го кръстили Павел, защото баща му се казвал Петър. И този Павел, роден в град София, израснал в благочестиво християнско семейство, възпитан в християнските добродетели, имайки връзка и с своя духовник, който го учил на четмо, на писмо, учил го на иконопис, и същевременно след неговата смърт не се разделил със своя ученик, явявал му се и му е казал, че той трябва да отиде на Света гора, където да се подвизава, да се труди в молитва, в пост и така да може да подготви душата си, че връщайки се един ден в своята родина, да може да, защото родината ни в този момент през 16 век се е намирала под турско иго и народа ни е тънел в нищета и в духовна и в материална нищета, свети Пимен бил призован да се върне в родината си и да проповядва на своите едноплеменни братия и сестри българи и от една страна да им проповядва за нашия Господ Исус Христос, да ги учи, от друга страна знаем от неговото житие, че чрез неговия труд, чрез неговия подвиг са дигнати около 300 църкви. Може ли да се представиме колко много голям труд е извършил този велик подвижник, а същевременно пък много от църквите са се украсили и с прекрасните негови стенописи, които и до ден днешен, когато се извършва реставрация, се помни за този период, търсят се онези прекрасни, красиви и изрисувани стенописи, които е направил свети Пимен Зографски. Разбира се, върху всички тези толкова много църкви, ние може да си представим, че това са и негови ученици, работили с него, които той е обучавал в това нещо, да могат да изобразяват Божите образи на Света Богородица и на всички свети. Какъв велик творец, какъв велик Божий угодник е бил този човек, за да може в това трудно време за българският народ да може да го събуди. И за мен е чест и радост и гордост като християнин, като българин и като човек, който е роден в София, че имаме такъв голям светия, който е роден тук, израснал е, завърнал се от светата Атонска гора, където да се подвизава, да се труди и да извърши изключително много трудове, така че да ни просвети и до ден днешен, виждайки онова, което е направил, да можем да въздаваме слава и благодарение на Бога. А пък от наша страна всички уния, които сме събрани в този ден на това място, да се потрудим всеки със своите си възможности, със своите си трудове, за да може да се възвърне и да се въздигне този Божий храм, посветен на свети Пимен. Дай Боже в най-скоро време да може да отпразнуваме
както каза и госпожа Николова, да се отслужват изключително много литургии. Това е целта на Божия храм. То не е място, в което само да влизаме, за да помълчим или да запалим свещички, а за да може да се извършва божествена света литургия, на която непрекъснато да се молим, да поменаваме всички наши ближни, живи и починали от века, да си спомняме и за трудовете и подвизите на всички Божии угодници, да им въздаваме слава и хвала и благодарение и ние да се наредиме с онези труженици, които винаги ще бъдат поменавани тук в храма Божий, защото на всяка една богослужба се поменават всички трудещи се, молещи се, пеещи, ктитори, благоукрасители на Божия храм. Винаги се възвисяват молитви към Бога за всички онези, които са се потрудили и се трудят в Божия дом. Искам да ви поздравя от името на Негово Светейшество българският патриарх Даниил, който се моли и който изключително така се радва за издигането на този храм, посветен на Свети Пимен Зографски. За съжаление, той много силно желание имаше в този ден да бъде с всички нас, но се чувства малко неразположен и затова, за съжаление, не успя. Но така или иначе, надяваме се Господ да ни даде много бъдни дни, които да може да пребиваваме тук, да може да дойдеме, да отслужиме пак водосвети и разбира се, както казах, да може да се отслужи и Божествена света литургия, всички заедно да се порадваме и на освещаването на този прекрасен Божий храм. Благодаря на всички и наистина трябва да надмокваме всякакви други, каквито и да са човешки наши разделения в едни такива богоугодни дела, особено спомняйки си житията и трудовете на едни български свети, като Свети Пимен Зографски, да си спомняме техните дела, да си спомняме техния подвиг, за да може наистина с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си ум да благодарим на Бога, че ни е дал такива достойни българи, които да извършат такива дела, защото ние трудно може да си представим, живейки в спокойствие, в мир, какво е онова, което са извършвали като подвиг тези Божии свети и угодници. Нека да четем житието на Свети Пимен Зографски, което да ни вдъхновява и ние да можем по своите си сили да се трудим на онова поприще, в което ни е поставил нашия Господ Иисус Христос. За много и благословени години благодаря на всички, които са се потрудили, за всички онези, които пребивават сега тук и за всички онези, които се молят и ще се молят в този Божий храм. За много и благословени години. Благоденствено и мирно житие, здравие, жизнь, спасение во всем благое посвящение. Подашь, Господи, святейшему Отцу нашему Данилу, митрополиту Софийскому и патриарху Болгарскому, Преосвященному Пахомию Браницкому, со священным их клиром и богохранимою их посвию, благочестивому и православному болгарскому народу, правительствующему синклиту и христолюбивому воинству, граду сего кмету нашему, всем зде присутствующих, всем празднующий святый праздник сей, и сохрани их на многое лето.
Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруя и Твое събраняя. Здрави свети Климент да помага на всички българи. Не бой се, не бой се. Здрава. Водичка, която е осветена. Вече му наумокна цялата. Крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителством. До година да служим тук живот и здраве. Долу има наделни ученици. Ако искате поставите, може да се скачим да видите горния етаж с местото за хора. Защото участва в строителството. Ще придълва владика. Да. И после се не само глава. Основни другия строеж е почти приключен. Които са реставрирали Троянски манастир. Така? Да. Много хубав е проекта, има благословията, така че... Каноничен е всичко. Всичко е по канон. Всичко е по канон. Ще минеш спокойно, ще наред. Да, разбира се.